Здравейте! Искам да ви представя един от най-популярните модели на Zoraki, модел 914 Auto с 14 заряден пълнител, зареждане, автоматичен режим, съответно. Общо взето е най-популярният модел. Може да го разгледате в описанията в нашия YouTube канал на TruTagGear и съответно в сайта на trutaggear.com. Пловдив 914. Както ви казах, с тази муфа може да изстрелвате ракети. 15 мм е. Има гърмящи светещи ракети. Това е шомпола за почистване за 9 мм. Има си книжката, която се върви и съответния сертификат. Така че това е модела. Цените може да ги видите долу в описанията, съответно и в нашия сайт, така както и в физическия ни магазин в град София, улица Диан Белишки, 58. Заповядайте. Хубав ден! Сертификат, с който може да се регистрира в служба КОС, съответно в 14-дневен срок. Така че добре е да се регистрирате оръжието, за да не има глоби съответно. Хубав ден и може да разгледате всички наши изделия в сайта на trutaggear.com.